На вашето внимание френска ловна пушка, уникална изработка за Наполеонов генерал от преди около 200 години. Пушката е ловна, двуцевна, с много красиви инкрустации от злато. Има и сребърни елементи като спусковата скоба и на приклада. Самия приклад е дърворезбован по уникален начин, може да заснемете. Имаме и символи, наподобяващи семеен герб или животно, символизиращо мъдрост, в случая бухал, сова. Други елементи са в основата на шомпула и цевта, която е от дамаскова стомана, изключително красива. Може да се наблюдава. Отново виждаме инкрустации и в върха на цевта, началото на дулния срез. Отдолу шомпула, върха на шомпула, най-вероятно е от слонова кост. Пак повтарям, това е оръжие на повече от 200 години. Уникален екземпляр в единична бройка за френски Наполеонов генерал. Ето тук може да видим и инициали на производителя. На вашето внимание Blunderbuss от 18 век, преднопълнящ кремачен механизъм с изключително интересна цев, къса, бронзова, с уширение подобно на фония. Идеята е била да се разпръсква заряда от сачми. Малко удобно оръжие, доста тежко между другото. Използвало се в морски битки, на абордаж и други такива подобни. Може да снимаме детайл. Има тук някакви набивки на цевта. Самото оръжие по обясними причини не е в перфектно запазено състояние, но за възрастта си изглежда доста добре. Пак повтарям, бронзова цев, бронзова спускова скоба. Може и цевта да снимаме отпреди, много е интересно. Още една ловна пушка, двуцевна, гладкоцевна, с много интересна цев от дамаска стомана. Може да приближим да я видим. Изключително интересно изглежда, като има и специално покритие, което наподобява водно покритие, чисто визуално. Също особено интересни са инкрустациите и набивките по механизмите на чукчето, както и в основата на спусковата скоба виждаме позлатен вълк или лисица. Тук в тази планка на спусковата скоба също има много интересни инкрустации. Самият приклад е от много високо качество на дърво, много добър финиш има цялата пушка. Доста е тежка. В перфектно състояние, функционална.